И здравейте, приятели, днес ще играем тази игра, която не ни знам името. Така че абонирайте се, защото ще ви... Ако не се абонирате, ако се абонирате, ще ви дам една безплатна свитка и един вентилатор. Така че абонирайте се. Виж го този манички ръст, виждаме към съм голем. Да, играх малко. Но... Така че има други игри. Тук. Като аз качаш, за да може да ме ще работа. Така получиш. Вижте ме колкото две дърва. Колкото две дървета са. Дали се чувам или не се чувам? Чувам ли се, хора? Чувам ли се? Трябва да е да. Просто музичката да е пуска. Не бе, който. Изкачай. Аз не мога да заспа тук. Но ще спа, така че. Чува, бе. За сигурност трябва да съм по-голям. Вижте ме, аз съм като надяжда бръмбъртви. Вижте ръцете. Що са толкова дълги? Я да играем една друга игра, искате ли? Защо като аз не мога да видя на стримба? Ето това може. Ние влезнахме. Имам един приятел тук, казва се Ники, но той не иска тук. Но, да. Така. Имам гира. Давай сила. Трябва да станем много силни. Ето това. Да стане шумон. Този е много дебел. Чакай сега плюс на него. Много го плюснал. Ма това е на море.
Котката 70. Зайче, майче. Ой, пак зайче. Куче. Ладно. И до тук беше епизода, приятели. Да знаете, че ако искате, напишете в коментарите за втора част. Абонирайте се за канала и пишете в коментарите за втора част. Така че давайте. Ако това видео трябва да направи 100 лайка. Или да един такова 100 лайка трябва 500 хиляди лайка трябва да направи 50 хиляди лайка, ще го кажем. 50 хиляди лайка за следващото видео. И чао!